Здравейте и добре дошли обратно в канала ми. Днес съм ви подготвила едно любимо ваше видео, което според мен ще стане много дълго, така че се нагласете, настанете се, вземете си нещо за хапване, нещо за пиене и се пригответе да ви показвам супер много нови придобивки. Даже се чудех дали да не разделя видеото на две, но смятам, че ще е по-добре да е цяла една част. Малко по-дълго ще стане, надявам се да нямате против. Както сте разбрали от заглавието, това ще са нови придобивки изцяло от намаленията през месец януари и началото на февруари. Този път, както може би виждате зад мен, даже вие не виждате обувките долу, малко съм се престарала, но смятам, че си взех всичко на супер изгодна цена, смятам, че си взех много готини неща, които със сигурност ще си нося с голямо удоволствие, така че не съжалявам за абсолютно нищо. Има само един единствен артикул, който все още се чудя дали да не върна, но за него малко по-късно. Така че без да губя повече време, направо започвам да ви показвам какво съм си взела. Както може да видите, от тук на там дрехите стават от зимни по-летни, така че смятам да ви покажа първо по-зимните, по-такива по-топли дрехи, които са подходящи за зимата, за есента и не толкова за пролетта, а след това бавно да преминем към лятото и да ви покажа с какво съм се здобила за лятото, тъй като това е един от любимите ми сезони и го чакам с нетърпение. И главно нещата, които гледах, бяха повече летни, но в последствие видях, че имаше много намалени зимни неща и такива по-топли. И затова реших да си взема и някои по-дебели дрехи, но като цяло съм на по-лятна вълна и вече не ми се пазаруват зимни дрехи, пуловери, якета и така нататък, въпреки че имаме доста връхни дрехи особено. Но нищо, така, няма да губя повече време. Котката отзад и тя се настани на дивана, не знам дали може да видите. Даже ето тези две закачалки са с по две нещата, и като просто не успях да намеря толкова бели закачалки и нямаше да ми стигне място на този щендър, така че, така. Добре, започвам с една връхна дреха, с която имам снимка в Инстаграм. Доста ми писахте за нея, тя е от Zara. Като аз имам една подобна риза, която е доста по-тъничка и въобще не пази топло. Тази е супер дебела, много плътна, много хубава материя. Аз даже вече излизах с нея само по блуза отдолу и дори на това време ми беше добре. Така че смятам, че е едно страхотно попадение. Харесва ми, че е оверсайз, харесват ми цветовете, харесват ми, че копчетата ето тук имитират злато, златни са. И просто аз много се харесвам с такива дрехи и ги нося, затова реших да си я взема. Тя беше на цена от 29,99, намалена от 100 лева, което смятам, че за такава дебела риза направо си е супер попадение. В размер M, към всичко, към което успея да намеря линк и все още не е изчерпано, ще оставя линк в описанието. Като се съмнявам за повечето неща да мога да съм ви полезна, тъй като, както казах, всичко е взимано от намаленията, но ще се постарая да намеря нещата и да ви ги оставя долу. Така, толкова за тази риза. Отдолу имаме един плетен панталон, който е широк и е такава, не е точно бял, ами е по-скоро кремав, много красив цвят, надолу е широк, както казах, плетен е, с по-висока талия, с него съм всъщност и на тази снимка, с която съм и с това пълто, това якенце. Седи много готино, той беше на цена от 9,99. Лошото при него е, че е много светъл и както аз го бях носила с кубинки, долу стана целият черен и мръсен, тъй като все пак колкото и да се допира до киша, до сняг и се цапа. Но пък иначе смятам, че е страхотен. Като цяло тази материя на мен не ми е любимата, особено от Zara. Раздърпва се и не изглежда много добре, но смятам, че за цена от 10 лева е супер и дори за няколко излизания пак би ми свършил работа, въпреки че е много красив и надявам се да не се съсипе толкова бързо. Така, толкова за закачалка номер едно. Сега ще ви покажа две шапки. Да знам, че съм ви ги показала.
С тази шапка съм на същата снимка. Комбинирала съм я с този панталон и с ризите и се получи много готино. Интересното при тази шапка, че ето тук отпред не е стандартната прибрана шапка с козирка, ами е леко по-широка и придава един така по-интересен вид. Харесва ми, че е с лепенка отзад, а не е по този начин, защото аз имам проблем с размерите на шапките, никога не си улучвам размера. Така че много се радвам, че има това. Отново цвета е супер красив. Тя е в размер SM и беше на цена от 7,99. Тази също е на цена от 7,99, като тя си е вече в стандартен M размер. Били са намалени двете от 25,95. Тази си я взех за лятото, тъй като е такава тип сламена и смятам, че би била интересен аксесуар за някои летен аутфит, хареса ми, просто си казах, що пък не, за 7,99 няма какво толкова да му мисля. Така че да, това са двете шапки, които съм си взела. Те не са нищо особено, просто особено тази вълнената много ми харесва. Сега ще продължим с закачалка номер 2. И на закачалка номер 2 виждате две неща. Ще си говорим първо за това сако, което е уникално, брутално е, много-много ми харесва. Не знам дали виждате и дали на камера се вижда, че всъщност сакото е тъмно кафяво. Аз в момента съм със същото черно, което може би сте видяли вече в един влог. То също е от Zara, също е от намаленията. Да кажем, че саката са доста сходни, само че това е доста по-прибрано в талията, докато това си е право сако и това, честно казано, ми харесва на мен повече. Смятам, че е много интересно, дълго е, седи ми много добре, аз много харесвам, пак казвам, такива оверсайз дрехи. Смятам, че изглежда доста елегантно, то беше намалено също, мисля, от 100 лева на 29,99, чакайте да видим. Да, 99,95 е било това сако, като моето е в размер S. Ето тук на ръкавите си има подплънки и седи наистина много-много хубаво. Нямаше, не му мислих много, него си го взех, след това видях това черното и си го взех и него, така че смятам, че е една страхотна находка. Вие ще видите близки кадри към всеки един артикул, така че не се притеснявайте, ако не може да го видите хубаво. Така, продължавам с една блузка, която също е мой фаворит. Чакайте това да го оставя някъде настрани. Така, продължавам с една кроп блузка, която е според мен доста интересна и много готина. Тя е от колаборацията на Kendall с About You и е в такъв кремов, много, много красив цвят. Като интересно при нея, че ето тук е отворена, късичка е, както казах, има си и такива декоративни копченца и е от Rips материя. Смятам, че качеството на тази блузка е много, много добро, на мен много ми харесва, като тази е в размер 36. И това е втората такава блузка, която аз си взимам. Чакайте само да ви покажа. Имам същата и в черно. Всъщност първо си взех тази черната. Много ми хареса как ми седи. Доста ми беше удобна. Много ме питахте за нея също така. И просто реших да си поръчам и тази в бежево, защото знам, че това е дреха, която със сигурност ще нося много. Като разликата в тези двете е, че тази я поръчах в 38-ми размер, но тук има някакво космче, но ми беше една идея голяма, ето тук ми се отваряше леко, затова тази я поръчах в 36 размер и ми е абсолютно точна. И двете много хубаво седят, доста са комфортни, смятам, че са интересни, от хубава материя са, така че според мен си заслужават на 100%. Може да ги погледнете, мисля, че все още ги има и че все още са намалени. Продължаваме с ето този, това худи по-скоро, което е от Zara. То не е нищо особено, но аз много-много нося такива свитчери, които са без цип, с качулка. Много се харесвам, смятам, че това е точно моя стил, с някакви дънки, по-груби маратонки. Определено това е нещо, което ми е най-удобно и с което най-много се харесвам. Сега това худи беше намалено в Zara на 9,99. Имаше и кафяво също, което много ме яд, че изпуснах, но нищо. Той е в M размер. Ето още с етикет.
класическо сиво. Ето тук това е единствения детайл, който има, че има лека цепка. Иначе не е нищо особено. Материята е хубава. На мен ми харесват. Аз тези худите от Zara много ги харесвам, тъй като ми издържат доста време. А винаги ги взимам примерно на някакво намаление на цена от 9-15 лева. Нещо такова, така че според мен си заслужават на 100%. И това отново е дреха, която със сигурност съм убедена, че ще нося. Изчистена е, харесва ми, така че да, няма да говоря повече за това худи. Преминаваме нататък, като мисля сега малко да разнообразя и ще ви покажа единствената чанта, която си купих. Вие всъщност вече, най-вероятно, ако ме следвате в Instagram, сте я видели. Ако не ме следвате, може да ме последвате. Така, това е единствената чанта, която съм си взимала напоследък. Това е чанта Фурла. Искам да ви кажа, че точно този модел го гледам от няколко месеца, може би 5-6 месеца я гледам тази чанта и много и се чудех дали да я поръчам, дали да не я поръчам. Редовната цена беше доста висока, затова така доста дълго време се сдържах и не си я взимах. Но в Fashion Days я пуснаха на страхотна оферта за 330 лева, ако не се лъжа. И аз имам един допълнителен код за 10%, да ми излезе точно 301 лева, което за чанта на Фурла смятам, че е чудесно и тогава реших да си я поръчам и не съжалявам, защото това е една страхотна чанта. Ще ви изпиша модела точно как се води, защото не съм много сигурна. Много е кокетна, много е готина в такъв бебешко розов цвят. По този начин се отваря. Вътре пак има едно голямо разделение, което си е типично за марката Фурла. Отзад имате едно малко джобче, в което може да задържите някакви пари или документи, каквото се сетите. Идва отново с такава турбичка и всъщност вътре не ви показах, че има и дълга дръжка. Оп, стойте да изровя. Има си ето такава кожена дълга дръжка, която може да си закачите ето тук и да си я носите и през рамо. Аз смятам да я нося по този начин, така че не знам дали ще я ползвам тази дръжка, но ако на някому е по-удобно така, може да си я сложи. Отново смятам, че това е една от най-красивите чанти, която имам. Много ми харесва, много я исках и въобще не съжалявам, че си я взех. И просто си казах, че това ще е единствената, която ще си взема, тъй като вече ми стават прекалено много и постоянно си харесва някакви нови, просто трябва да се спра. Да, много, много красив модел, обожавам я, страхотна е. Също когато качих снимката с нея в Instagram, вие също поудяхте по нея и много ме питахте. Но последно като я гледах в Fashion Days беше изчерпана, надявам се да я пуснат отново, ще оставя линк все пак, за да може да си я следите, защото те понякога пускат, не понякога, даже много често пускат нещо, което е изчерпано отново в наличност, така че може да следите там. Аз я гледах на доста места и определено в Fashion Days беше на най-добра цена, така че за това си я поръчах и оттам. Иначе на другите места е около 6-700 лева, зависи, което е безумно много и безумно над цената, за която съм я взела аз, така че следете я, дебнете я и си я вземете, ако ви харесва, когато е намалена и си заслужава. Така, извинявам се, че ви обръщам така гадно гръб, но добре, продължавам с нещо, това е може би едно от малкото неща, които съм си взимала от H&M. Напоследък не пазарувам много често в H&M, не знам защо, харесвам ги, но просто нищо не си откривам. Това е едно от малкото неща, които си взех. Един кожен клин, който между другото седи много яко с това сиво худи. По този начин, стандартен кожен клин, на мен ми е леко голям, но той е в размер 40, това беше единствения останал размер. Взела съм го за 15,99, бил намален от 35 лева, но аз също обичам и дънките, и панталоните да са ми по-широки, така че нямам против, че е леко по-така смъкнат седи. Смятам, че с някакви маратонки, с, да кажем, това худи, седи супер. И е много удобен, между другото, пък аз отдавна си търся точно сив кожен клин. Така че отново смятам, че е една страхотна находка.
още един клин, който си взех от Zara и си го взех конкретно за да си излизам с него, тъй като е супер удобен. Той беше отново на цена от 10 лева. Ето такъв рипс клин, може би ви изглежда доста малък, но също време се разтяга доста. Долу има един ластик на крака, който го прави подходящ за потуши, за маратонки. На мен ми харесват тези клинове, как седят конкретно с маратонки. Супер удобен е, последно като го гледах беше наличен в Zara, така че надявам се да ви оставя, да мога да ви оставя линк. Моят е в размер S и ми е леко голям, така че смятам, че са доста оголемени тези клинове и определено ако си го взимате, заложете на по-малкия размер. Иначе е супер удобен, въобще не усещате, че сте с клин. Така че това е нещо, което по-скоро си взимам, за да ми е удобно и когато бързам да го облека, не е толкова да го нося всеки ден. Така, още един клин, който е страхотен. Него си го взимах от Fashion Days. Той е на Nike и е много подобен на един мой клин, който аз съм си взимала отново от Nike, от Милано, от един аутлет. Този си го взех, както казах, от Fashion Days в размер M. Ще ви изложа на каква цена го взех, може би ще изпиша на екрана, като си видя поръчката, но беше нещо от сорта на 40-50 лева. В много красив цикламен цвят, долу има едно такова зелено Nike, че не знам дали може да го видите. Ето по този начин изглежда. Супер удобен е. Отново съм си го взимала просто когато бързам, с едни маратонки, с някакво горно, просто да хвана някаква чанта и да излезна. Аз предимно за това нося клинове. Знаете, че аз не тренирам, така че не си ги взимам за фитнес или за някакъв конкретен спорт. Взимам си ги просто когато бързам, да ми е удобно и все пак да се чувствам и да изглеждам добре. Това всъщност е другото нещо към поръчката с този клин от Nike. Това е едно худи от Fashion Days, което вие вече сте виждали доста пъти в Instagram. Аз се сцепих буквално да го нося. Много, много време го дебнех и не знам защо. То беше на редовна цена от 55 лева на марката Trendyol, ако така се произнася. Много време го гледах и все не си го поръчвах. Накрая се изчерпа. И аз реших, че много го искам, почнах да го следя и в един прекрасен момент те пуснаха само един размер, само един брой XL на цена от 27 лева. И аз си казах, какво пък толкова, ще ми е по-широк, ще си го взема и още не съжалявам. Супер удобен е, материята е много хубава, въпреки че той отзад на гърба има ето тези апликации, които са лепени и се съмнявам, че ще издържат повече от 3 прането, но все пак свичър е 27 лева, вътре е много мекичък, не знам дали може да видите каква е самата материя, харесва ми цвета, харесва ми този детайл с зайчето тук, много удобен, много ми хареса как седи, супер сладурски е и много се надявам наистина да не се съсипе в пералнята, защото ще ме е много яд, но да. Много ме питахте за него, страхотен е свичера, отново мисля, че даже имам снимка с него, просто е супер-супер сладък и определено една от любимите ми находки този месец, за тези два месеца. Така, хайде сега да ви покажа едни обувки, след това преминаваме към дрехите. Хайде ще ви покажа ето тези. Това са едни обувки, за които също много ме питахте. С тях отново имам снимка с този свитчер. Това са едни зимни тип маратонки. Те не са кубинки, сега ще ви покажа. Тип кецове, но са по-зимни на марката Fila. Ето по този начин изглеждат. Това, хора, са най-удобните обувки, които аз някога съм имала. Буквално не ги усещате на краката, седят уникално с някакви дънки, доста са така груби, но на мен точно това ми харесва. Чакайте да ги извадя. Ето по този начин изглеждат. Аз ги видях от Джулс, тя има абсолютно същите. И аз така им хвърлих едно око, когато бях с нея, но не съм се робила да ги търся и просто изведнъж ми излезнаха на реклама в Global Brand Store.
Отворих ги, бяха супер намалени, бяха на 50% за 110 лева. Отделно имаше някакъв код на Фила, който ви дава още 20%. Та на мен ми излезнаха 88 лева, което за зимна обувка си е супер. За марката Фила също си е супер. И съм просто пристрастена към тези обувки. Това е другата ми любима находка. Супер удобни, много красиви, много хубав цвят, много хубав дизайн. Седят страхотно на крака и определено са си, според мен, топ попадение. Много съм щастлива, че ги намерих и че си ги поръчах. Така че те предполагам, че още са налични. Имаше ги в Caesar, ако не се лъжа, но там бяха по-скъпи. Така че ако ги няма в Global Brand Store, ще ви оставя линка към Caesar, за да ги видите. Моите са в, чакайте ми ви казах, в 37 номер и са ми абсолютно, абсолютно точни, така че си отговарят на размера. Добре, сега ще продължим с една поличка, която също сте виждали в Instagram. Това е една много сладурска розова пола от Tweed на марката Zara, която също си взех за 15 лева в размер M. Има си коланче, отзад си има ципче с висока талия, седи много куклинско, много сладурско, цветовете са много красиви и, както знаете, аз съм най-големия фен на Туида и нямаше просто как да не си я взема. Напоследък сме се запалила по полите, въпреки че аз съм човека, който винаги си купува поли и рокли и винаги си нося само единствено дънки. Не знам защо така се случва, но уви, влече ме и винаги така го правя. Но да, смятам, че тази пола си заслужава и че е много хубава. Също така е много удобна, което е още един голям плюс. Така... Сега. Хайде ще ви покажа едни боти, тъй като са по-зимни, преди да премина към по-така летните дрехи, да минем през зимните и да продължим с летните. Така че сега ще ви покажа едни боти. Те са от на марката Aquamarine и са естествена кожа. Те също в момента имат страхотни намаления и това са боти, които аз гледам от началото на зимата, тъй като на мен ми трябваха такива боти, които хем да не са много елегантни, хем да са кожени, да не са прекалено спортни, да мога да носи всеки ден и да са на равна подметка, защото всичките, които имам, са на ток и на мен не ми вършат работа. Та, това са конкретно ето тези боти. Аз, както казах, ми бях хвърлила око още в началото на зимата. По този начин изглеждат. Кубинки, груби кубинки с така доста обемна подметка. Чакайте да ви ги покажа. И с връзки. Ето по този начин изглеждат. Супер красиви обувки са, много удобни, топлят адски много. Бяха намалени с 50%, аз ги взех на 96-7 лева с доставката. Пак повтарям, това са обувки от естествена кожа. И аз много харесвам тази марка, тъй като смятам, че нещата им са доста качествени. Тук обаче искам да ви кажа, че според мен всички обувки от марката са оголемени. И аз по принцип на тези обувки съм 36 номер. 36 номер са ми абсолютно, абсолютно точни, са ми най-удобни, най-комфортно ми е с тях, но лошото е, че тези 36 номер бяха изчерпани, затова си ги поръчах в 37 и определено са ми леко големи, трябва да ги нося с по-дебел чорап, но сметнах, че за зимна обувка няма да е такъв проблем, но вие го имайте предвид, винаги поръчвайте един номер по-малки, защото са оголемени с цял номер, според мен. Мерила съм и много други модели и съм забелязала, че при всички е така, така че това може да го имате предвид. Също искам да ви покажа каква готина картичка идват. Чакайте. Отгоре си ви дават, нали, самата бележка, самата фактура и ето такава картичка, която е много сладурска. Пише: Асия, благодарим ви за доверието от екипа Aquamarine. Това е нещо малко, но което определено прави впечатление. На мен много ми харесва. Аз много оценявам такива неща. Така че супер отношение. Обувките пристигат много бързо в перфектно състояние. Така че ви препоръчвам, ако ще сте качествени кожени боти или обувки, да ги погледнете. Така. Добре. Затварям ги и продължаваме.
Продължаваме с един кожен панталон, който най-вероятно сте видяли в влога, който ви показвам и това сако, но реших да го включа, тъй като според мен също е супер попадение. Това е един панталон кожен в бежов цвят, който обаче не е класическия кожен панталон. Това е Mom Jeans, се води модела, но е кожен панталон. Mom Fit, мисля, че то не е Mom Jeans, при положение, че панталон не са дънки. Супер добра изработка. Това е, може би, първият такъв светъл кожен панталон, който ми харесва как ми седи, тъй като аз по принцип не се харесвам в толкова светли. Знаете, че повечето прозират и просто не седят добре. Този седи страхотно. Отзад си има джобчета. Беше намален на 10 лева. Няма да коментирам цената. Моят си е 38 размер. Много е удобен, между другото. Не е много дебел, тъничък е. Отдолу е с ето такъв плат, който го прави супер комфортен. И ципчето и копчето отпред са му златни, както и ето тук тези малки детайли, което за мен е супер, защото аз предпочитам златисти елементи. Отпред също си имате джобчета. И смятам, че седи много-много красиво и се комбинира с много неща. Това също е нещо, което е много универсално и което бихте носили всеки ден. Даже с ето тази риза в момента виждам, че се комбинира супер. И така... Така, сега преминаваме към един блейзър, който отново е от Zara. Това е блейзър тип рокля, който е малко по-нестандартен. Ръкавите са набрани, са по този начин тук с копчета. Този блейзър си става точно като рокля, тъй като ето тук може да си го закопчаете по този начин. Ето така. И може да си го пристегнете с коланче и стига точно така леко над коляното и седи много елегантно. Смятам, че е много красив блейзер. Аз съм си го взела за да си го нося като сако, не като рокля, но може би някой път ще го облека и като рокля. Беше намален на 30 лева от 99,95 и имайте предвид, че пак този блейзер, размера, който аз си взех е XS и ми е супер, смисъл даже не е по мен, абсолютно точен ми е, се носи е M, аз бих си поръчала M, но просто това беше единствения наличен размер в сайта. XS и на мен ми е добре, така че предполагам на някоя по-слаба дама ще и седи така като на закачалка и доста обемно, при положение, че това е най-малкият номер, не знам защо така са го направили, но може това да го имате предвид, ако решите да си го поръчвате. Иначе много така стандартен, хубав, елегантен. Сега имам да ви покажа едни дънки, по които отново поудяхте след едно мое стори в Instagram. Супер много хора, ама наистина супер много хора ми писаха за тези дънки. Те са от About You и са на марката Mango. Супер широки са, дълги, отдолу са прави, целите са в ето тези MG елементи, отзад са по този начин и смятам, че са много такъв нестандартен и екстравагантен модел, който прави впечатление. Аз и за това ги взех, защото аз много обичам такива дрехи и смятам, че това са едни много хубави дънки. Денима, честно казано, не е нищо особено. Не е някакъв дебел, не е някакъв плътен, но пък според мен модела на самите дънки е нещо, заради което си заслужава да си ги вземете. Моите са в размер 38, ще я да кажа размер M, в размер 38 и отново са ми една идея големи, със сигурност 36 биха ми седяли доста по-добре, така че това го имайте предвид, доста са дълги, аз съм 1,65 и леко така ми се влачат, ако съм с равни обувки, така че ще имат нужда от скъсяване или просто ще си ги нося с по-обемни маратонки, както ги нося по принцип. Носи един много-много хубав модел. Към тях има и яки, което аз исках да си поръчам. Поръчах си, но ми беше голямо и върнах. Така че сега по-натам може би пак ще си го поръчам, тъй като искам да ми станат като комплект. Така, преди да продължим с останалите дрехи, ще ви покажа още едни обувки, които си поръчах, които са малко по-зимни, за да мога да оставя маратонките за накрая, тъй като те са любимата ми част от това видео. Така, но продължаваме.
Сега ще ви представя едни ботуши от Mango. Те са от официалния сайт на Mango, не от този аутлет, от който аз по принцип пазарувам. И това са едни високи ботуши, които са под коляното. Аз много исках да са над коляното, но ви чакате, ще ги оставя някъде. Ето така изглеждат. Идват в този кашон, което е много гадно. Не си идват с кутия. Сега ще ги оставя, че ми тежат и ще ви покажа. Те са естествена кожа, с ето такъв по-дебел ток. Черни са, това тук е хартия. Ботушите са ето до тук, както може да видите. Много са удобни, напред са малко по-остри, супер така класически чизми, бих казала, класически ботуши, които са много стилни, много елегантни, много красиви. Аз много исках да си взема такива по-високи ботуши, обувки като цяло, за да мога да ги нося с някакви рокли, тъй като на мен аз имам проблем с пръстите, тъй като моите пръсти са една идея по-големи и когато обуя някаква по-ниска обувка и рокля, краката ми изглеждат равни, мен това много ме дразни. Не знам дали някой от вас има същия проблем, но мен това нещо ме влудява, затова исках такива по-високи обувки, които оптически правят кръка ви да изглежда по-издължен. Те не бяха кой знае колко намалени, бяха 160 лева, 170, ако не се лъжа, но пък са естествена кожа и смятам, че това са обувки, които бих носила следващите 2-3 години, просто да имаме така едни по-елегантни, които да могат да съчетая с рокли, полис, на някакво излизане и така нататък, и същевременно, които да са ми удобни. Така че, да, толкова са тези обувки, на мен много ми допадат, може ми напишете дали ви харесват и на вас. И сега продължаваме с още едни дънки, които са единственото нещо, което се чудя дали да си оставя или дали да не върна. Може да ми напишете в коментар според вас дали си заслужават тези дънки, защото според мен, честно казано, не. Това са отново едни дънки от About You, които са в колаборация с не помня кой. Ето тук може би пише. Това е колаборацията. Ще ви изпиша най-вероятно на екран, защото на мен не ми е позната. Дънките са по този начин. Класически син деним са. Отзад е името на самата колаборация. Човека, с който е колаборацията, нямам никаква идея. Като при тях интересното е крачола надолу и ето тези като каишка, така каишка, с която се пристяга самия крачол и надолу се стеснява. Тук има една такава голяма цепка и ще ви изобразя как беше на манекена, как изглеждаха самите дънки и как това им придава една много интересна визия. Да, но дънките струваха 117 лева, ако не се лъжа. Пък за мен изработката не е хубава, в смисъл не са нищо особено, не казвам, че е лоша, просто според мен това не са дънки за 117 лева. Денима е тънък, абсолютно нищо особено, цвета на денима не е нищо особено, като цяло самата изработка и според мен това долу е единственото нещо, което оскъпява дънките, така да го наречем, самия модел. Да, обаче аз както съм 1,65, тези дънки са в 38 размер, отново ми идват една идея широки и някак си долу това нещо, понеже по-дълго, се губи и въобще не ми седи на мен добре на крака или поне аз си мисля, че не ми седи добре и като цяло не мисля, че за тази цена това е единственото, което те могат да предложат, поне и самия деним да беше хубав, така че съм почти на 90% сигурна, че ще ги върна тези дънки. Може да ми напишете и вие в коментар, но според мен не си заслужават парите. И понеже са по-нестандартен модел и предполагам повечето хора ги гледат и им правят впечатление, затова държа да си изкажа моето мнение, тъй като не мисля, че трябва да си давате парите за нещо такова, за просто едно въженце долу с катарама, което да пристяга кръчола. За мен това не е рентабилно и не си заслужава, така че най-вероятно аз ще се разделя с тях, но понеже се забавих именно заради тях, понеже много ги исках, много чаках да дойдат, затова реших да ви ги покажа и да си изкажа мнението, иначе щях да ги върна веднага. И последните дънки, които си взех, са отново от About You, от колаборацията с Kendall, като това е отново нещо, което аз видях от Jules, тя беше с
тези дънки, когато снимахме моето видео с нови придобивки от Zara, което ако не сте гледали, ще ви остава на екрана. И много ми харесаха как и седят. Страхотни са, това са едни вече хубави дънки. Аз успях да ги изчакам и на много добра цена. Цена бяха около 40 лева, като те са широки надолу. При тях интересното е, че ето тук са като отрязани и има и е по-тъмен самия цвят на денима. Като не знам дали виждате ето тук как са го отрязали малко непрофесионално и самия цвят едно се е разлял нагоре. Но не, според мен може и такъв да е ефекта, не знам, на мен не ми прави впечатление, затова реших да си ги оставя. Като те са ми изключително точни, в размер 38 са отново, но тук денима е по-хубав, по-плътен е, самия дизайн е по-красив, тук конците са хубави и просто цената беше доста по-приемлива, смисъл 40 лева на намаление, ядва се. Тето се вика, заслужава си да си ги вземете, но не и 120 лева за някакъв деним, който е супер стандартен и не е нищо особено. Така че тези определено много-много ми харесват и няма търпение да си ги нося, защото смятам, че отново са един по-интересен модел, който би правил впечатление, когато излезете и минете покрай някого. Сега от тук нататък преминаваме към вече изцяло летните дрехи, които аз и мислех, че са доста повече, но то се оказа, че повечето са зимни, но нищо. Така, сега ще ви покажа първо една тениска от Бершка, която е супер яка. Много-много хубав дизайн. Веднага като я видях, супер много ми хареса. С моята буквичка е, има си тигърче, отзад е по този начин. По-широка е, бяла е, много-много-много хубава тениска. Това е може би една от любимите ми тениски, като се замислям, много ми харесва този дизайн и особено с това, че е с моята буква, нали, нямаше как да си я взема. Тя беше на цена от 15 лева, като моята е в размер XS и на мен ми е леко голяма, така че си се води оверсайз тази тениска. Знаете, че аз обожавам бели тениски и ги съчетавам с абсолютно всичко, така че със сигурност ще ме виждате доста често с тази. Другата бяла тениска, която си взех, е от детската колекция в Fashion Days, отново от Fashion Days. Това е една тениска на Calvin Klein, която е по тялото, тя вече не е оверсайз. Хареса ми ето този детайл тук, като моята е за 14 годишни, ако не се лъжа, беше 164 см, ако не се лъжа. На сантиметри беше. И ето тук има деликатно логото на Calvin Klein. Много изчистена, много красива, също време е такава ненатрапчива. Много ми харесва този детайл тук на самата яка. Доста време я гледах, но бях изчерпани по-големите номера, имаше само по-малки. И когато видях, че са я пуснали, веднага реших да си я взема, тъй като е отново доста универсална и отново е нещо, което съм сигурна, че ще нося много. Една тениска рокля в такъв оранжев, изкрящ оранжев цвят на Nike. Нея съм си я взимала от Buzz, може и още да е наличена, като моята е в размер S. Нищо особено не е тази тениска. Изчистена, дълга и ето тук просто има едно бяло найкче. Извинявайте, че гледам там. Просто искам да гледам какво се случва и понякога се отнасям. Да, нищо особено. Класическа е. Това е една рокля, която лятото мога да сложа ни маратонки, да си я сложа нея и веднага да излезна. Отново нещо, което е супер така непретенциозно и което може да се носи всеки ден, така че за това си я взех тази тениска. Пак и аз много обичам спортни оверсайз тениски, дори да не са тип рокля. Тази, например, бих могла да си я нося и като тениска, не само като рокля. Така, сега, това е единственото нещо, което съм си взимала от втора употреба. То е на марката Oysho, като това е от магазин Мания, отново на Ботевградско, и това е от тяхната секция с етикети, които си бяха с фиксирана цена. Мисля, че цената на този гъщеризон беше, ако не се лъжа, около 25 лева. Но, както виждате, той е с етикет, с официалния етикет на марката си, като той е в размер L, но отново на мен ми е точен, леко ми е широк, но аз предпочитам.
с много-много красива бродерия, дълъг ръкав е, седи уникално. Долу не прозират самите панталонки, тъй като имат подплата. Ето, така не знам дали може да видите. И е супер удобен. Отново нещо, което веднага може да сложите и просто да излезете. Смятам, че седи много красиво с някакви бижута, тъй като тук в тази част е по-отворено, с някакви високи сандали или с маратонки. Има много, наистина много комбинации. И аз лятото обожавам да нося бяло, така че много се радвам, че си го намерих този гащеризон и че си го взех. Така, сега ще ви покажа и последните обувки, тъй като те са едно от най-чаканите неща от мен за това видео. Те са на марката Versace Couture и много приличат на едни мои стари маратонки, които за съжаление съсипах и вече не мога да нося. И сега ще ви дам малко повече информация за самия сайт, от който ги поръчах. Така, обувките поръчах от сайта на Best Secret. Това не е спонсорирано, просто това е първият път, от който аз пазарувам от този сайт и искам да ви кажа, че съм супер доволна. Всичко си е както трябва, обувките бяха на доста намалена цена, това беше най-ниската цена, която успях да намеря в интернет, а това е всъщност и модел от следващата колекция. Аз гледах модел от предната колекция, който се беше изчерпал в Best Secret и той беше на тези пари, за които аз взех новия модел. Ще ви прикача снимка на модела, който аз търсех и сега ще ви покажа модела всъщност, който взех. Той е същия модел, само че самия дизайн е малко по-различен. Идват в ето такъв голям кашон на марката Best Secret. Доставката беше, мисля, че 3-4 дни, като нямате опция за наложен платеж. Имате опция само за поръчка с карта. Поне доколкото аз видях, мисля, че не видях опция за наложен платеж. И по този начин идват обувките вътре. Оп, чакайте да ви покажа. С оригиналната кутия на Versace. Сега ще го ставя. Това си стандартната кутия. Миналите ми маратонки дойдоха в същата кутия. И когато ги отворите, оп, пристигат по този начин. Имат си турбичка за съхранение, в която аз съхранявам чантите, както имаха и предните. И ето така пристигат самите маратонки. Уникални са. Много-много хубав модел и изглеждат супер удобни. Така. Ето така изглеждат обувките. Чакайте да ви ги извадя. Изчистени бели сникърси с златисти елементи. Ето тук пише Versace. Отзад самата подметка е много интересна. И ето тук има този детайл. Много са красиви, отпред са леко по-заоблени, по-заострени бих казала. И бих казала, че отново са оголемени. Аз взех 37 номер, но определено 36 ще да ми е по-добре. Но не мисля да се разправям да ги връщам, ще си ги нося така, тъй като не са много по-големи от това, което бих искала аз, така че няма проблем. И съм много доволна от сайта на Best Secret. Така, и останаха още 4 неща. И приключваме с това видео, защото мисля, че стана много дълго и не знам дали не съм ви отекчила. Така, продължаваме с един панталон също от бродерия, който си взех за плажа. Този панталон го гледам още както беше нова колекция в Oysho. Той е в размер S и на мен ми е точен, така че той също е най-дело големен, защото аз по принцип съм M. Това е един такъв прозрачен бял панталон, който аз много бих, много ми харесва как седи с бански отдолу и да ви прозират банските, но също време да имате нещо отгоре. Аз имам и една такава риза, която съм си взимала от втора употреба, с която ще стане страхотен комплект. Този панталон беше намален на 29,95 и е много-много красив. Отпред си има връзки с тук такива златисти кончета. На плажа да си хода с него, да се разхождам и просто да не мисля за нищо. Едни къси панталонки отново от Oysho, които отново съм си взимала за плажа по-конкретно, тъй като са по-такива, по-обикновени са. Много удобни, изчистени, бели, по-скоро кремаво-бяло, в размер S, бяха мисля, 22 лева. Нещо такова, с по-висока талия, са широки, супер-супер удобни. Отново става да си ги сложите, сложите една тениска, отдолу с бански и да отидете
на плащ, така че това отново е една доста универсална дреха. Аз много харесвам такива тип спортни панталонки, тъй като са ми много удобни, не винаги ми се носят дънкови, да ме стягат да такова. Така че предпочитам доста често такъв тип къси панталонки. Още нещо, което си взех от сайта на About You, е това бюстие, този топ, по-скоро сутиен на марката Calvin Klein в един страхотен такъв дизайн, флорален. Моят е в размер M, ако не се лъжа. Но че не знам къде пише. Да, в размер M е. Една идея ми е леко стегнат. По-скоро L би ми седяло по-добре, но смятам, че е окей и ми харесва как седи. Ето тук имате пак логото на Calvin Klein. Аз предпочитам да нося такъв тип сутиени, които са без банела и без подпонки. Много по-удобни са ми и много повече се харесвам с тях, честно казано. Един сет от Zara, който аз обаче си взех от едно момиче, от една моя позната, която го продаваше. И аз го видях и го взех, тъй като аз много харесвам такива летни сетове за лятото. Това също е нещо, което просто веднага слагате и излизате. Когато си имате един такъв сет, няма какво толкова да му мислите. Сета съдържа една къса, такава риза с 3/4 ръкав и дълъг, широк панталон, който изглежда по този начин, горе с ластик. Ето така. Много летен, много красива, красив принт, много лека материя, много свободен изглежда, много удобен, в размер M са и двете части и бяха отново на супер цена, така че много се радвам, че ги издебнах и така ги хванах и си ги взех от нея. Много са хубави тези сетове за снимки, ако излизате някъде може да се съчетават дори с по-официални обувки, да кажем с токчета и с някаква чанта, отново седят много-много готино, така че са мултифункционални. Аз обожавам такива сетове и си ги нося много-много често. И последното нещо, което искам да ви покажа, е може би най-латната нова придобивка, която имам. Това са бански, и то не какви да е бански. Сега ще ви покажа какви бански преоткрих за мен и за Иво. Тук има и за мъжете. Ако си търсите нещо за вас и вашата половинка, сега ще ви покажа. Ето по този начин изглеждат банските, като искам да ви разкажа малко повече за тях. Аз много исках с Иво да имаме едни и същи бански, за да може да си направим някакви готини снимки, когато отидем на морето. Но винаги, когато съм търсила или са много скъпи от сорта на клише, примерно по 100 лева смите едните бански, или не са някакви хубави дизайни и все не намирах. Но до миналата седмица ми излезе такава спонсорирана реклама на ето този сайт The Dolls, не знам дали така се произнася, и ми излезнаха бански за двойки. При което аз отворих и започнах да разглеждам и си харесах ето този дизайн с кокосите. Имаха някакво допълнително намаление и двата чифта, дамските и мъжките, общо излезнаха на цена от 46 лева, като 6 лева само беше доставката, което е супер бюджетна цена за два чифта бански. И както виждате, пристигат с някакъв странен куриер беше, в ето такива турбички, които са за многократна употреба и може по този начин да си ги отваряте. И държа да кажа, че банските се оказаха супер качествени и на мен много ми харесва самата материя и самата изработка. Сега ще ви покажа първо, както тук да ви оставя мъжките, ще ви покажа първо дамските, моите, които са цели и са в размер M. По този начин най-обикновени са. Много е хубав самия дизайн. Много ми харесват тези кокоси. Супер, такова едно морско настроение ми внасят. И смятам, че е много сладък бански. Отзад е с изрязан гръб. Моите са в размер M и са ми точни. Като както виждате, си идват с етикет. Материята е хубава, плътна е, не от тези, които ще се разтеглят. В същото време не е прекалено стегната, защото аз съм си взимала такива, които просто супер стегната и супер некомфортна. И ето тук, някъде отстрани, чакайте само да го намеря. Да, ето тук имате логото на самия бранд. Като цяло съм супер доволна от цената и от изработката на тези бански. И също така същите ги имаше
като половинки. Даже има едни с ананаси, които сега смятам да ни поръчам и тях, тъй като те също са много готини. Та това са дамските. Аз избрах цели, тъй като на мен ми харесват повече. И сега ще ви покажа мъжките. Те също са супер добра изработка. На Иво също са M, като са му леко малки. Така че мъжете могат да го имат предвид. Също от страхотна материя са. Вътре са с подплата. Ето по този начин изглеждат мъжките. И са, абе, много са готини. Аз съм много доволна. Както ви казах, сега мисля да поръчам и тези с ананасите, защото според мен са на страхотна цена и супер много си заслужават. Така че, ако търсите за вас и вашата половинка, или просто ако ви харесва дизайна и искате да си поръчате за вас, може да ги погледнете. Ще ви оставя линк долу в описанието. Често наблюдавам, че пускат и промокодове за допълнителна отстъпка, така че според мен си заслужават на 100%. Погледнете ги. Така, накрая позабързах малко темпото, просто защото виждам, че видеото става много дълго и не искам да ви отекчавам. Но се надявам нещата, които съм си купила, да са ви харесали, да съм ви дала някакви идеи и да ви е било приятно да гледате това видео. Благодаря ви, че отново сте си го пуснали и че сте избрали да гледате мен. Ще се радвам да се абонирате за моя канал, ако все още не сте, и да харесате видеото, ако ви е харесало и ви е било интересно да го гледате. А сега ви оставям, благодаря ви и до следващия път!